Упорит труд, последователност и правилна стратегия. Точно с тези думи служебният министър на спорта Весела Лечева се обърна към европейския ни шампион по вдигане на тежести Ангел Русев. Тук трябва да отбележим, че той е за трети пореден път европейски шампион, което означава, че действително върви в правилната посока и изключително последователен в усилията си. Сега той е наш специален гост. Поздравявам го с добро утро в нашото студио, макар и дистанционно. Здравей, честито! Здравейте, благодаря. Виждам, че си с медала. Предполагам, че ти е много ценен. Да. Това е трета поредна европейска титла за теб. С какво се отличава тази обаче? Посвети я на твоя син. Тази се отличава за моя син, защото, както казах и на предните интервюта, той имаше 40 ден и аз не можах да присъствам там. Не можах да му дам подаръка лично. И казах, че няма да купувам подарък, просто ще спечеля златните медали за него, за да може да ги подаря за детето си за 40 ден. Ти си на 21 години, вече си три пъти поред европейски шампион. Създаваш обаче и семейство, имаш дете. Как ще се справите с цялото това нещо? Непрекъснато си в лагери, подготовка. Кой ще помага за детето? Ами и двамата, както се века, имаме родители. И дори ни двамата да сме сами, пак ще помагаме. Ще вземам на лагер с мен и ще се връщам. Ще справим, защото и семейството е важно, и спорта е много важно, защото спорта ни върви явно без семейство и без подкрепа отдолу, да имаш някаква опора на. Вярваш ли, че ще спечелиш? Трябва да кажем, че в едната дисциплина, в изхвърлянето, ти беше четвърти. В изтласкването обаче, където е твоята коронна дисциплина, ти успя да победиш конкуренцията с цели 5 кг над основния ти съперник. С изтласкването ли биеш всички? Това ли е твоето разковниче за успех? Да, аз винаги в изхвърлянето съм бил по-слаб и винаги се стремим да сме най-близко до медалите, понякога ти в медалите. Но дори да съм извън медалите, на мен мотивацията ми не е пак, защото знам, че в изтласването те просто няма да тласнат тежести, които аз мога да тласна. Те дори самите го знаят, зато и не минаха, а както направиха, така не минаха 142 да победят мен, минаха 141 да победят бразилеца, защото знаят, че аз имам още един опит и знаят, че каквато и штанга да ми сложи, штанга за първо място ще ги тласна. Осъзнавайки, че изхвърлянето е по-слабата ти част, тренираш ли повече там? Имаш ли стремеж и там да ставаш добър, за да си винаги в медалите и в двете движения? Доста е трудно изхвърлянето. Никога не ми вървява и според мен никога няма да ми върви, колкото и да се опитвам. Но за мен изхвърлянето не е най-важно. За мен изхвърлянето е добър да се приближавам, както казах. Ето и колкото да го има. И оттам на след не е само пласкане, аз пласкането просто ми е някаква дарба, с която да печеля всяко едно състезание. Москва, Тирана, Ереван. Това са трите места, откъдето си тръгваше се с златни медали европейски. Имаш ли вече самочувствието, че на предстоящата олимпиада до година пак ще се качиш на почестната стълбичка и ще спечелиш благороден метал? И имам желание да участвам на олимпиада. Дори да не вземем медал, искам да участвам, защото толкова с години се бориш и олимпиадата просто е най-важното състояние, което може да има човек в живота си. Не се изпуска шанса за медал, а пак ще се боря, но там са толкова силни в горната категория, че просто там ще е късмет, е много труд, защото без късмет не може да се случат нещата. Какво ще предопредели това дали ще участваш? Кога се определят квотите за олимпиадата? Ами сега има световна купа, има и световно първенство за олимпиадата. И в тези две състезания, ако направя повече добро, отколкото се направи челната десятка, вляза ли в десятката, съм на 99% участник. Кога са тези състезания, за които спомена? Кога е световната купа? Световната купа мисля, че е след месец пълна в Куба. Световното за мъже е октомври месец. Интересното този път е, че заедно с теб, като част от националния отбор, дебют на толкова голям форум, беше твоята сестра Рени. Ако не бъркам, тя стана девета. Окуражи ли я ти, защото все пак тя е млада, бъдещето е пред нея? Ами да, сега аз на първото ми европейско за мъже и не успях да взема медал, защото тя е абсолютно същата като мен. За нея извън медали всичко е нали, провал. И аз се обясних, прегърнах я, ревеше и аз се успокоих и казах, че успеем заедно двамата, нали, ще вървим по пътя. И от хубавите емоции само няма как да не те попитам. В началото на годините имаше много напрежение в федерацията по штанги. Ти самия беше казал, че няма да се състезаваш, ако треньор на националния отбор не бъде Иван Иванов. Сега той беше с теб, беше близо до теб, но това означава ли, че остава за постоянно? Решено ли е всичко в федерацията по штанги? Ами за постоянно все още не е никой определен за треньор, но
според мен ще го определят, защото той си е трениран и от дълги години. Той мисля, че ще се остане с нас. И новия президент Ариф Маджид, мисля, че няма да позърна да го махнат. Благодаря ти. Връщаш ли се в тренировъчната зала? Продължаваш ли с тренировките още днес или си даваш малко почивка? Днес ще почина. Искам да се разходим малко с бебенцето, дано да е добро време за навънка. И от другия ден ще почна да се връщам, защото предстоят доста големи състезания. Искам от тук друго да благодаря на доцент Панайотов, който направи всичко възможно и да тренираме и да участваме на Европейското първенство. Благодаря ти. Успех и се радвай много на детето, на близките си. Имаш нужда от заслужена почивка, а след това гледаш към следващите състезания, които пък ще предопределят дали ще се включиш и в Олимпиадата в Париж 2024 година. Ексклюзивен коментар на Ангел Русев, три пъти поред европейски шампион вдигане на тежести за България. Хубаво е да имаме подобни новини в света на спорта и хора, които да ни карат да се гордем, които да правят така, че българския химн да се чува на най-високите спортни форуми и трибуни.